И здравейте хора, днес, както вероятно се очаквали от доста време, ще теглим томболата за столежи джел и за жал са се записали само 4 човека. Но какво да се прави, надявам се за следващата томболата се запишат повече хора. И нека да изтеглим. Сега копираме това и ще го тегля след този сайт Liza On Air и да видим кой сте спечели. Искаме на палци. О, и нашия победител е Борис Добрев, който няма скайп. Как ще се свържа с него, не знам. Нека да видим дали се е абонирал. Как да им добре. Канали. Тук ми излизат някакви реклами, много ги мразя. Но да видим. О, и той се е абонирал за мен, а дали е лайкнал клипа, не знам. По цяло не е много важно, тъй като това не е най-важното. Пък и беше доста отдавна, няма как да знам. Ако ето така абонирах преди 5 дни. Добре. Томболата си е доста повече, но все пак. Той се е абонирал преди да стега. Добре, както и да е, и без това клипът има 5 лайка. Записали сте с само 4. Не е толкова важно дали е лайкнал, няма да губя времето от клипа. Сега ще отидем в неговия канал. И да, има 7 дни да си получи томболата. Ако не я получи до тогава, ако не ме потърси до тогава, ще тегля нов победител, да се надяваме, че тя поиска. И сигурно ще се надявате да не. Но все пак, ако се чуете какво има зад мен, огледало, но това не е важно. И да, благодаря за гледането и до скоро. Следващия клип ще бъде или на Skyblock, или на нещо друго. Ще измислим, може да го снимам с него, ако поиска. Тъй като в Skyblock казах, че мога да снимам клипове с вас. И ако той си потърси томболата до сега, до след малко, или ако го види и я потърси, не знам, ако е на линия, ако не знам, след като скача този клип, почвам да говоря глупости. Ако да, може да снимам с него и с някой друг, всеки, който пожелая, може да снима с мен. Ще ми бъде забавно да се запознаем. И така, до скоро!